Аз този Мишо Бирата не го познавам. Никога нямам никакво общо с неговото семейство, с неговия бизнес. Дянков направи много за финансовата дисциплина и за финансовата стабилност. Той нямаше абсолютно никаква подкрепа нито в партията, нито в правителството. Имаше само моята подкрепа. Не беше комуникативен с министрите. За да се срещнат с него, трябваше да дойдат при мен. Не беше как да не реагирам, като президента ми се обади и ме помоли. Не, че е правилно. Не е трябвало да го правя. Так няма работа. Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Тебе те разбираме, с тебе ти си от нас, ти си нашата, нали, понеже се пошегувах с него, понеже вие сте прости, аз съм просто, това се разбираме. Има моменти, в които просто се отчаям. Добре, че те ми минават бързо. Но особено когато чуя някой да каже, че асфалта не се яде. Здрасти. Абе, това Мишо Бирата ми се обади сега пак. Да? В неговата фабрика влезнали мисничари ли са, полицаи ли са, събират телефони, правят там някаква акция. Значи прибира ги оттам, нали, поехме ангажимент да не... Да, бе, обаче... Като се видиме, че го говорим.